Що ли видиш апарата си да направиш вълни? То няма да стане. Вече си му. Дали в V-бокса или YouTube, целта е да направиш оборот за този клуб. Но това не пречи с изкуството да си до тук. Сега гледай. С изкуството до тук. Дали в V-бокса или YouTube, целта е да направиш оборот на този клуб. Но това не пречи с изкуството да си до тук. С изкуството до тук. Какво става, бе? Мен. Гласът ти купен, гласът ти щупен, а ти ми се праща супермен. Не ми обяснявай да мене точно какво е хип-хопа, щом съм в църквата и слушам текстовете на попа. Какво става? Говори гея в теб, с нивея мен написан новен си куплет. Стилно му е като настроението на жената, пуска се по празници, рожден ден и на заплата. Оле майко! Ла-ла-ла-ла-ла! Като пета по скалата на Рихтер ме разлюля. Той е масур, пълен мехур. Все толкова бири тежи меча на крал Артур. Бонжур! Шоколадов или Сметанов, аз съм провал песента на Керанов. Белия Джордан с черни чорапи, като да се возиш в каруца с надпис богати. Въртено за нашата географска ширина, в ходилника на рапъра да е бяла тишина. Не може да имаш още жълто по слиповете и да си е бати генгста счита по клиповете. И преди да изпееш колко ти е тежко. Драма, курви, гога, моля те направи нещо, като да си платиш водата, кабелната и тока. Новите ви дрежки Маркови, новите ви дрежки Маркови. Да въртиш кючека, яко ли? Да въртиш кючека, яко ли? На масата пиян като планина, голям висок като мусала, а в живота будала. На масата пиян като планина, голям като мусала, а в живота будала. Ла-ла-ла-ла-ла. Не да спресещаш от бойника. Двойката, да, двойката. Очите ми лайняни кафеви, като живота, който живея. Забъркам в афери, трябват ми фенери, за да оцелея. Светейки пълната с дупки алея, уризан от най-ебаната фея. Знаеш ко? Ти, ако ска спри. Ти бе. И в края на този куплет искам да кажа, че момичетата си хващат гаджета, за да имат извинения да не излизат такива като теб.